използват предимството на добрите изстрели от тройката. 50-47. Радоевич с топката. Трябва да излезе някой от плеймейкерите, за да продължи прекъснатото нападение високо горе от Радоевич. Богдан Боев. Добре мина на слалом през двама баскетболисти в синьо. Комбинира с Радоевич, който, както виждате, няма никакъв проблем да се повдигне на пръст и да се хване за ринга. 220 см е Радоевич. Бях готов да го разкритикувам за това, че не реагирам на много доброто подаване, извеждащо под самия кош, но при 220 см координационните движения, реакциите при всички положения са на едно по-друго забавено темпо. Въпреки това, Рилски изравнява в този момент. Кавингтън дали отново ще огорчи домакините с поредната си тройка. Трябва да бъде спрян, защото той влиза в безподобна серия, която ще го окуражава, ще го окриля да вкарва все 23 невъзможни, минути, 23 точки за Кавингтън в матча. все по-невъзможни положения. Това, което казваш ти, е буквално краткото, но ясно и съдържателно описание на картинката с него. Няма кой да спре Николас Кавингтън. Изиграл цели 20 минути в първата част. Без смяна. Не така. Това е елементарна грешка. 14 секунди до края на атаката. Груев. Иван Лилов. Иван Лилов с 11 точка. 3 тройки за Иван. 2 от началото на тази трета четвърт. Кавингтън ни е проблема. Младенович, както виждате, продължава да седи с неговите 5 точки, които вкара през първата част на този двубой, но Кавингтън е много опасен с 23. И спирам да говоря за Младенович, защото всеки път, в който каже, че той изостава като резултатност, той отбелязва кош. Същото се повтаря и сега. 7 точка за Младенович. Общо взето с неговите 7 точки срещу 31, които отбелязва в първия матч, тези, които трябва да го пазят него и да се оправят с него, си вършат работата. Проблема ни е Кавингтън, проблема ни е Люис. Сашо Груев увисна за малко, намери Лилов и Лилов беше затворен за чиста стрелба. Милович е сам от другата страна на тройката и това е трета тройка. Мисля за него, да. 11 точки за Милович, трета тройка. Великолепно включване. Да, великолепно включване за него. Рилски изостава само с 2 точки. 6 минути 11 до края на тази трета част. Заличава пасива, заличава и според мен психологическото преимущество на гостите, но нищо не е решено. Добро овладяване сега на топката от Радоевич. Груев към Боев. Боев се забави там. Защо не подава към абсолютно останалия сам искаш топката Милович, който чак сега я получава. Лилов. Добро разиграване. Браво. Отлично! Радоевич сега забива. И ето, че най-после Рилски изравнява резултата с тази зрелищна забивка. Добро разиграване и отличен пас към 220 см Кула Радоевич, за когото не е проблем да забие. 57-55. Първа преднина от доста време за Рилски. Глътка въздух може би за Александър Тодоров и напрежение за треньора Дери Чаба, който е унгарец, както и всичките му помощници. Неколкократно ви казахме, че баскетболният отбор на Муреш е един проект с много интересно етническо съдържание в него. Почти първо той е подпомаган, както ви казахме, изключително много от общината в Муреш, от областта на Муреш. Това ми го сподели самият треньор Дери Чаба, който изрази благодарност и отреди факта за финансовата стабилност и организационна благосъстоятелност на този отбор на Лашло Борбели, който е министър в правителството на Румъния и който също оказва по всевъзможен начин подкрепа на този отбор на града с унгарско етническо мнозинство. 200 000 етнически унгарци живеят
в областта и за тях е чест и гордост постиженията ето на този отбор. Отлична борба сега за рилски спортист. Длъжна е публиката точно в този момент да почувства, че играчите се вдигат на штурм и подкрепата на агитката е задължителна. Лилов намира Радоевич. Не. Избита му е топката от Младенович. Отново Лилов. Към кого? Към Радоевич под самия кош. Много добре! Той залъга с финт. Кавингтън, който се литна, и Радоевич в две поредни атаки е неотразима заплаха за коша на Муреш. Като прибавим и борбата, която взе в защита и парира стрелбата на Младенович. Много добри минути за Радоевич, който и сега беше накосан да спечели тази борба. Не му стигнаха 2 см, може би, в отскока. 3 секунди! Истинска борба! Просто невиждано положение. Не знам защо мълчат реферите. Естествено е, че накрая поправителен на Младенович. Младенович, както кажеш ти, на поправителен от 3 метра и половина успя да отбележи. 2 точки е преднината сега на Рилски. Беше 4. Иван Лилов търси възможности да комбинира. Не. Решава сам да изиграе тази ситуация. Отличен Иван Лилов. Какво да кажем за него? Пробуди се във втората част, точно когато най-много липсва на отбора си. Мисля, че това е негова 14-та точка и трета тройка. 2 точки за Рилски е преднината в тази ситуация. Прощавайте, 5, разбира се. 5 точки, 62 на 57 е резултата. Не трябва да бързат сега играчите на Александър Тодоров, но те са във възход, могат да си го позволят и не грешат в тактиката си, защото ще има възможност Владимир Мийович да накаже съперника от линията за фаула. Какво нещо е опита, какво нещо е вярната преценка на Артени Карабеджан, който между другото ми каза при оговорката за това интервю на почивката, че е гледал матча в Ботевград. Човекът има хоби, има отношение към българския баскетбол и не изпуска, както не е изпуснал дербито между Балкани и Рилски, в който Рилски отстъпва. Има много добри наблюдения и усеща потенциала на тима. Събуди се отбора на Рилски спортист, да видим дали ще остане бдителен до края, защото, както се казваше в казармата, миг на внимание цял живот мъртъв. Сега активът на Рилецо е 62 на 57 и аз съм сигурен, че момчетата и Александър Тодоров могат да се вдигнат, могат да покажат морал, дух, защото точно това им липсва, и да бъдат крайни победители. Много ми се ще обаче да чуя подкрепа и от трибуната. Ето сега аплодисменти от към нашата страна на трибуната. Отлични 6 минути и 17 секунди за домакините. Перфектен Иван Лилов, който вкара 3 от тройката. Много добро включване на Александър Радоевич, който взе 4 борби, вкара 3 последователни коша. Изобщо много добра постановка на играта на домакините. Сега Владимир Мийович с 12-та точка в този матч и между другото серия от 23 на 14 до тук игрово през тази част. В полза на домакините, разбира се. А Мийович дига определено процента в стрелбата от фала. До този момент, безспорно, към усилията на Радоевич можем да оценим положително и усилията на Мийович, които под самия кош се старават, разбира се, когато не остават Младенович да забива под очите им. 9-та точка според мен за Александър Младенович и все пак малко в сравнение с тези 31, които заводе в коша на рилски спортист при предния двубой в Муреш. Пак Мийович, Сашо Груев, крачки. Елементарна грешка на Сашо Груев тук. Искаше да тръгне в дясно, в последния момент реши, че е по-удобна лявата атака. И това доведе до крачки. Трябва да запазят наистина концентрацията си баскетболистите на Александър Тодоров.
Тук нещата са много крехки. 2 тройки на Кавингтън или 2 забивки на Младенович обръщат матча и пак ни изпраща в една много неизгодна ситуация. Груев сега да видим на бърза атака какво ще направи. Справи се Сашо Груев с Андрей Капушан, който до тук е пълна нула в матча. Груев взима реванш за грешката преди малко и показва, че той е човекът, който вдигна отбора в началото на тази втора част и може да го направи и до края. Това е морала, това е духа на тима. Той не може да идва от никой друг, освен от българските състезатели в него и според мен Груев и Иван Лилов във втората част на тази двубой са на висотата на отговорността на матча. Второ нарушение за Марович, който междувременно смени човека, който събра овациите на нашия коментаторски пулт в последните минути, а именно Александър Радоевич, който седна на пейката. Сега нарушение на Марович срещу Младенович, праща сърви на линията за изпълнение на наказателни удари. Посъбуди се и публиката в зала Арена Самоков, но това е 12-та точка на Младенович. Той все още, за съжаление, има време да стигне поне 20 в този матч, ако продължава в същия дух. До края на двубоя има 12 минути и 28 секунди. 50% сега в стрелбата. Влезнал човек по-рано. Абсолютно правилно отсъждане. Не знам дали, защото трябва някоя по-интересна гледна точка да имаме, но елементарна грешка на Марович, който влезе в трапеца преди... Милович, пак ще го направи. Ето го пак е вътре. На Милович, да, преди да бъде изстреляна топката от Младенович. Крайна сметка, Младенович свърши това, за което застана на линията. 5 точки обаче предината на рилски спортист. Груев сега прибърза. 2 на 1. Опит за така много показно изпълнение. Не се получи летящата фаза. Това вече е много сериозно. Много сериозно. Сега ще го видим. Много сериозно ощетяване на българския състав. Гледайте. Няма носена топка. Не само няма носена топка, както и да е. Важното е, че Сашо Тодоров се овладя и успя да запази самоуверение, защото беше тръгнал да излиза. Това според мен е по-важното в случая, защото след като скочи с камейката да протестира срещу това очевидно несправедливо решение, след това сега ще видите отново на повторение Иван Лилов с топката между двама. Ето в тази ситуация той беше наказан с носена топка. Както и да е, овладяха си нервите от скамейката на рилски спортист. Матчът продължава. Кавингтън. Към Димитрио, който остана сам след този един дрибъл. Сега обаче съдиите от това се притесняват. Може би ще свирнат 2-3 пъти срещу българите, които протестираха според тях незаслужено, с идеята да овладеят матча. Да видим при това повторение дали ще се види тук какво. Видяхме, че Маринов фаул на Мартин прави класическо нарушение. Добра защита там на Лилов, борба за Милович и шанс най-накрая за нашите, които продължават да се напредват в резултата с 5 точки, 66 на 61, минута 34 до края на тези 30. След това буквално сбиване, което станахме свидетели преди малко, крайна сметка Иван Лилов с баскетболни аргументи извежда рилски спортист с 7 точки напред. 68 на 61 минути и 20 до края на тази част. Браво на Милович! Браво! Браво на Милович, браво на Сашо Груев. Искаме умишлен фаул, няма такъв, но и този ни върши работа. Най-обикновеният фаул и той ни върши работа. Ще стреляме 2 наказателни удара, съдите да не се разсейват. 7 точки беше и по-рано разликата. Виждате и на това повторение как отнехме и прекъснахме тази атака на гостите от Румъния. Сашо Груев, човекът, който заслужава аплодисменти и е възнаграден с такива от публиката в Арена Самоков. Отлично включване на Сашо Груев. 14 точки вече за него. 13 има Милович, 16 има Иван Лилов, 10 за Богдан Боев, 6 за Радоевич, 5 за Мартин Маринов, 3 за Драгомир Марович. Това е общо взето сбора на баскетболистите, които са вкарали за рилски. Младенович сам на тройката.